Здрасти. Аз съм Миткоша и днес снимам на хокей на лед. Така. О, мала чай. И татаре тук. Не, не, не. Искам да съм в Германия. Няма съм в Гърция. Аре, започвай. Аре, аре. Татар влезна. Татарското кюфти. Опа, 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 опа. Опа. Вратаря пропусна той кръг. Лъжата ма лъжат. Пу, панага. Похакер. Малача и мълчи винага. То... Аз почетах... Вибрата да се казва. Се казва вибрата. Вибрата. Той има вибрата. Той има вибрата. Не, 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 не. Какво? За... Така нещо е станало. Не знам. Само добър тук. Само да ми дой шевата. Ще се вкарам автогол, ей. Ще ви вкарам автогол. Ей, молчай. Шата съм убия, ей. Шата съм убия. Ще ви вкарам автогол. Ай бе, подай. Боре. Боре. Подавай би. Кашка. Върху за... Добре. Също сте добре. Бори. Давай. Бори. И подавай. Ах, това врата е много съдържа тази шайба. Ще ти взема шайбата, ще га навърва вратата. Йоло. Йоло, йоло. Йоло. Да йоло, йоло. Да. Не, тук има такъв тим. Йоло. Кой ще кръсти отбора йоло? Върбата. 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 Не, върбата се казва. Върбата, върбата. Вибратора. Другия ритма. Това е нашия отбор. Виж какво става сега. Шава изкратим. Шава изкратим до грамата. Как го бутам. Шава изкратим до грамата, ей. Сар се кръстил. Да. Сар. Е. Саре.
Леш, не го държаш, когато да стига. Айди, давай. Даре салам. В учебника по география на карта на Африка имаше един град до крайбрежието, което се казва Дар ес Салам. На моя език и на български нещо такова приведено означава Дар като Салам. Това като е или нещо като Салам, например Луканка или Шпек или нещо такова. Нещо като Салам или другото. Имам предвид два домата, една краставица и то... Аз не съм философ. Германска философ, о не. Сарт или Шмиса? Ще ми взема шайбата. Ще ти взема шайбата, ще га навърва във вратата. Леопол. Врубата. ФР бата. Бата. ФР. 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 Стана, бе. Добре. Сега. Даре салам. Даре салам. Даре салам. Дар ес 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 луканка. Дар ес шпек. Шпек саланч. Пак е салам. Сар, май са от така. Срис някъде друга ни. Тук е моята си история. Ще ми обуха неща и е това кръкче тук. И това. Посредата. И... Са тези тъпа на тъча. Да стика. Тези тъпа я един. Много тя да го даря. Нищо не слуша като даш един. Дой... Нека сега са. Няма да глупа, че глупости. Не е сигурно. Ай... Ще ви вкарам автогол. Не ще не мога да ви вкарам автогол. Като удариш ебата и се удари във вратаря и в някой техния отбор и се вкара във вратата. И съм добре. О, братът. Дар ес салам. Дар ес салам. Дар ес салам. Дар ес салам. О, сар, раст. Дютко. Кой се е кръстил дютко? The fuck? Кой the fuck се е кръстил дютко? Как дютко? А, джиху. Здрасти, джиху, какво правиш? Джутко. Кой се кръсти джутко? Кой се кръсти детето си джутко? Това малко. Кой се кръсти изобщо джутко? Ако... Това може доста се обърка с п джуто. И ако някой го обърка, ще го съдят, ще му вземат книжката. Не знам за кой, ама ще му я взема, за кой така ги е кеф. И ще го съдят на 5 години до животен затвор. Ще го съдят на 5 години до животен затвор. И ще му вземат имуществото. Дед го нямайте, бездомник. Ще му вземат имуществото. Не бях дехти. И ще му ги фърля в реката. За кого бъде? Да, джутко. Ще го стаят гол. Ще го... Ще му... Не, ще му... Преседят и на 5 години до животна преседа. Да 5 годишната до животна преседа на мен. И па се върнах. О, така ми улетна. Дар ес салам. Дар ес салам.
Дар ес салам. Дар ес салам. Я така, джутко. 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 Те как навъртят като токуми. Да, не съм велком. Не, че направи нещо. Няма пет, каза кеф. Нито не се вижда там. Дар ес салам. Дар ес шпек. Дар ес. Дар ес шайба в вратата. Ша взима таз шайба, ша ви я наврава в вратата, ей. Секу, сами не остана. Хм, странно. Не, то изобщо не е. Както и да е. Не, с... Аз се обърках. Пиш му пише така. Добре. Не, няма зачете. Защо ме със въпросителен? Та, тъпо. Така. Но, няма да има парола. Няма да има такова. Ще я доспи. Ай. Не, всъщност. Не искам ментира. Добре, къде кликам два пъти? Къде да кликам два пъти? Ох-ох-ох-ох. Защо се вкарат... Защо се вкарах автогол? Никой няма да го разбира. Сабалеба. Добре. Кой ще се кръси сабалеба? Сабалеба. Сабалеба. Що с не искам така? Ади... фак. Така. Дарес-салам. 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 Благодаря. Сабалеба, влизай, сабалеба. Аз тук ще ги вратна като... Хоп, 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 хоп. И ще ми взима шайбата. Хънчон, тон, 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 кантикан, хънчон, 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 хънчон
Кой спря тук си? Хамбом на хопато коса. Хамдам дом на хопата коса. Хамдам дом на хопато коса. Хамдам дом на хопата коса. Хм. Как еди? Точното обяснение за тес. Тес. Ей, тес. Латино готи и латино док. Така, по-бързо бе. Да, не може да спрашвам. Вися. Снито тук не може. Снито тук не може. Трябва да са включени. Ай така. Ай ся дай. Смейте му бе. Да, я са тъпи. Чао. Ще играя и тук. Аз 5 часа търся къде да играя. Кой са кръсти фас? Сумно не беги. Зампа. Той сигурно има запек за кръсти така. Що са кръсти от зампа? Но не запек изобщо. И просто е толкова умен. Тя се кръсти зампа. Зампа. Запек. Запек. Раздвено П. Запек. Ще е с Б. Запек. Изпуснай га. Аз съм про. Опа, коста. Друидер. Не причина фаса. Гей го как влиза и взима топката, взима шайбата и... Са шай... Дай ти гата шайба, ще го навърва вратите. Са върна при епични моменти. Епичен момент. Не епичен, но карай като и да е. Не. Хайчицу. Аз владея хайчицу. Хай. What are you doing? Вей, я съм мощен. И то е хак. Или нашия вратаря са като плък. Второто е по-вероятно. Нашия вратар сигурно се кътлък. Вратар се кътлък си. Се кътлък си. Ай, пас. Пас. Пустас. Пу. Не те срам. Срам ли кърби фас? Не. Пу, не те срам. Срам ли кърби джаба? Да. Пу, срам те. Хм. Еги. Що е пържа да ми не сеча? Снимам. Тихо, че го скъпо. Вижте как идеално я подадах, те болото си не можах да си... Ти така не може да я взимаш, джаба. Добре, как? Как стана това? Джесус. Кой е Джесус? Голяма вероятно се казва Йесус. Да. Добре, и се надявам това видео да ви харесало. И ако е така, не забравяйте да се абонирате. Чай, че се сванах. Така. И да харесате и чао.